Здравейте хора, аз съм Мистер Годжин и днес снимам на Pocket Editions, така на Minecraft Pocket Editions. И... О, зомбита! Зомбита! Да! Чихте бе! Та е радичен! И така... Всички знаете това нещо. Да, всички знаете това място, легендарно. Спалнер спаяци. А знаете ли за това място? Намерихме тук, убихме един спалнер с зомбита. И как се разхождам? Изкопам желязото, изкопах малко желязо. И два скелета. Хубаво, биги. Да. Има нов спаун. Не, е хубаво. Не, тъбанарски работи ги убих. Само си усиля звука. Така ги убих, но не очаквах да има още зомбита. Още един спаун зомбита. Е, тука. TNT-то взели? Как без TNT? Моля, ще го помня. Къде? Е, тука. Къде? Точно срещу мен, ела. Много аз тук не съм. Чакай да почвам с него. Айде, ти още не... Не, хора, аз съм на идеята по Мистер Годжин да сме намерихме още в план. Идвай. Скелети ли има? Това са скелети, бе. Не ти още. Това е по-моя, Хубаво си намерих диаманти, ела малко е. Бълга. Помагай! Опа! Без изкахме. Жив ли си, бе? Айде, идвай, палила е! Айде, мрът кучите им синове. Хора, аз бях си пригласил. Колко ли? Ние вземихме тук всичко, бе. Скелети си, бе. Къде са те скелети? Тук е пайп. Ей, нямаме никого такова. Тук сякаш му завидяха диаманти, знаеш? Ей, тук му завидяха диаманти. Къде си? Хайде малко покопаме. Ей, чуваш ли, бе? Те не са... Ето ги. Тук съм. Тук са. Да. Аз не чувам нещо. Да. Ти къде си? Тук има зомби. Скелети! Бе. Започни такова и дупката. Той си копал. Къде си? Тук не съм копал аз. Ти къде почти? Чакай, бе. Форма ти. Скелет. Мамо, скелетско. Убили го, не. Какво стана, бе? Помощ! Гориш? Ти ме удари! Взел си ми горящия меч! Да, направим горящ меч, без искам. Лава. Излизай, тук ме бяха килнали. Тук някъде излязоха те мангали, скапани мангалски. Какво? Не са диаманти. Пак добре видяхме. Така, ние се стопираме. О, супер. Ние се стопираме. Ние се стопираме и ще се върнем у къщата ни.
сваля. Здравейте, хора! Така. Тъй. Не бе, това не значи ли 3 демидж? Отспадна нищо не си. Ти за ми кажеш, че не взехме нищо. Казваме, каската чу. Храни. Хляб. С тази или с златна? С златна. Докато също по-сега ще направим. Да ви кажем, намерих 5 диаманта. Ба. Ти няма ни повярваш. Ти да ми кажеш, няма. Да, верно, че намерихме. Това е диамант броня. Не дай ми. Диамант броня, бе. Възикам се. Имам кирка диамант. И енчант. Нали да кажеш? Даска дича ходам. Тук шенцата, тей. Косите. Косте. Няма гозда ми. Хора, няма този мистер Боти не си мисля, че наистина има... О, чакайте, има ли айрон? Айрон, много айрон. Тук му 4 хляба. Но съм доволен от този спаун. Аз искам да взема реколтата. Да посея той. Бъгна ли малко, бе? Ми спря клипа. Кой идиот тук си правил шегички с мене, бе? Кой тук ми е развалял фермата, бе? Що? Някой ми е развалил фермата. Нещо бъгна върху... Сигурно от модизенето, ма не ми са вярно. Хубава програмка е. Да, бе, а виж какво стигнала, what the fuck? Не мога ти видя екрана са. Не можеш. Влязох на настройките, че стана, бе. Сега ще го оправим. Да видим. И нищо. Да, факт ли за мен ги сложа, бе? Тъпчи да ми... Айде се ги слага при материални, айде. Бля, работа, шък. Матей. Това ако ми ставаш... Къде си навън? Ти снимаш? Да, пич. Хора, бъгна нещо от програмата. Много мразите. Ти как... кажи как са такова... Са нови мечове, че Да, тук ни го смесихме, да знам. Мръсник, грозен, че ли ми се къпиш от тук в басейн от пясък? Убих един паяк с лутичка. Аз се трушаш на туката. Мисля, че ми трябваше 4, да. Да не ти е много голям клипа. Вчера не снимах нещо, защото трябваше да си изчиста паметта. Мразя ти да ми става, знаеш колко клипа? Що? Ей, пич, само някой да ни трябва спалнер. Едно и половина. Ти да не може да се енчантва. И аз съм голямия левел, е. 8. Сега взема си ми. Дай да енчантвам нещо, искаш ли? Знаеш колко книги имаме, бе?
Бако, мой ли се енчантва? Не. Да, мисля. Абе. Донеси ми. Имаме ли чест за да говориш? Защото често ми е пълен. И човек и кофе ти не са оръжие да знаеш. И шишенски, те са примитивни. Да, верно. Книгите про какво ги сложа? Ще са водни. Само не мога. Те книгите за какво са ни енчант книгите? Аз се изключвам да знам. Енчант книгите за какво са ни? Що енчант на книгите? Човек, имам 3 клипа, бе! Добре, аз снимам. От моя коли. Ти си качвал на Sky или бе? Нали снимахме двамата? О, верно, аз вчера. Чуйте ми да копирам на две неща и ти много ми ясно. А сега не видим. Хора, утре, други ден, очаквайте новия скин на Мистер Готин. Аз мисля, приключваме, защото клипа ми стана много голям. Хора, съм ради. Притесних се, че той ми се предсака. Аз опирам и след малко пак ще се видим. Хора, това беше от мен, Мистер Готиния. И... Ради. И това беше от нас. Чао!